Здравейте, приятели! Дадзя Хао! Вие сте с уроци по китайски език и днес ще ви покажа цветовете на китайски език. Ето, виждате ги на български. Сега ще ви ги прочета. Ще чуете как звучат на китайски език. Хуей, фън, хун, хуан, цзун, лю, хъй, цзъ, лан, бай, чън. И още веднъж ще ви ги прочета. Хуей, фън, хун, хуан, цзун, лю, хъй, цзъ, лан, бай, чън. Ако това видео ви е било интересно и полезно, моля споделете го. За сега ви казвам довиждане. Зайдзиен!